От двора на митрополията, откъдето минаха 18 години от живота и служението на Бога и на миряните на дядо Неофит. Тук всички винаги са го наричали по този начин. Митрополията, както и катедралния храм Света Троица, където той служеше, русенци ще го запомнят с изключително достолепното излъчване, с много благите и мъдри думи. По негово време започна строежа на повече от 10 храма на територията на Русенската епархия. Знаете, той започна като Доростол-Червенски митрополит, след като бяха разделени на Доростолска и Русенска митрополия. Остана тук в Русе. Имам и много разговори, много лични спомени с дядо Неофит, който присъстваше винаги на всички градски тържества.